Слава да бъде на Бога, нека да дадем още на слава на живия Бог, защото Той заслужава. Можем да седнем на нашите места. Псалом 34. Павка, Дани, примислете ми. Псалом 34. Живот на изобилие. Мечтата на всеки човек. Изобилието. И аз вярвам, че ние не включваме в това изобилие само на финанси, но въпреки, че ресурсите са основа и начало и резултат от всичко, но аз вярвам, че това включваме изобилие на радост, изобилие на изцеление, изобилие на благодарност, изобилие на възможности и изобилие. И аз ще се опитам тази сутрин да не ви разказвам сладникави приказки на религиозна тема с лек морален оттенък, а ще се опитам да ви кажа основни принципи, заради които аз вярвам, че изобилието може да дойде в нашия живот. Затова нека да слушаме Божието слово, но преди това Димитър Ангелов, ако е тук, нека се изправи и бързо да хвали Бога. Каза, че има благодарност. Ти се отчая, отиде назад. Кой ще си каже? Ясно. Ако се чува. Повечето от вас знаят, че преди една година бях опериран от рак на дебелото черво. След това минах един процес на възстановяване. Операцията беше успешна, слава на Бога. И възстановяването беше успешно. Тая година обаче, от началото на годината, имаше атаки към нашето семейство. Жена ми се чупи крака, аз казах съхожилие. На същото отгоре имаше някои показатели от проверките, които навяваха на мисълта, че болестта е нещо са възвръща. Затова се наложи и аз да отида на по-специален PET скенер. Миналата седмица, т.е. тая седмица във вторник, минах такова изследване, което е много подробно. И в петък си взех резултати, които искам само да ви покажа. Тогава бях без очила и гледах само най-тлъсти букви отдолу, където пише заключение. Да липсват данни за рецидив и дисеминация на основното заболяване. И искам да споделя с вас един стих. От Псалом 84. Защото Господ, Бог, е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава и няма да реши от никакво добро хорещите в незлобие. Слава на Бога! Слава на Бога! Аплодисменти за брат Митко отново. Искам само да кажа нещо. Аз вярвам в чудесата. И аз вярвам в това изобилие. Но аз вярвам, че Бог не обича фалшиви свидетелства. Аз вярвам в свидетелства, които казват, липсват данни за рецидив и дисеминация на основното заболяване и 1, 2, 3, 4 лекара са се подписали и са се сложили печата. Петия е забравил да се сложи печата, само се е подписал. Това е свидетелство за Божия слава. Нека да му дадем слава. Той заслужава. Това е повече от ръкопляскания. Благодаря ти. Благодаря ти. Последно време има много евтини рецепти, много евтини възможности и много евтини богослужения, където със сигурност ще получиш изцеление. Но брат Митко разказа за една битка, в която цялата църква бяхме заедно, и в която в крайна сметка той и съпругата му и семейството ми излязоха. Не всички хора излизат от такава битка, но всички ние ще отидем в славата на живия Бог. Някой чрез болести, други чрез просто преминаване, трети чрез грабване. Но аз благодаря на Бога за 5 лекари, които са се подписали и са декларирали със своите знания, че няма никакви резултати от това заболяване. Ето това е изобилие. Изобилие, родено не от ефтина харизматичност, ефтино шарлатанство. Изобилие, родено чрез божествените принципи, написани в Божието Слово.
Нека ще кажа, брат Бождаре, ти сякаш малко четеш Библията. Чета винаги Библията, когато ми трябва. А тя ми трябва всеки ден. Чета я, когато ми трябва. Много хора четат Библията, за да се напомпят с религиозни познания и да ги размахват като ятаган, бих казал дори буздоган, в ръцете си срещу кой знае кого и срещу кой знае какво. Единственото нещо, заради което християнина чете Библията, е когато му трябва и когато му трябва лично за него и да победи злото в себе си и в света около себе си. Никога не използвай Библията като буздоган, който се размахва в кръстоносния ти поход, но използвай Библията като победоносен щит и като победа, източник на твоите победи, източник на твоите ресурси, възможности да продължиш напред чрез Божията слава. Вече разбрахме, че първото нещо в божественото изобилие се нарича готовност да хвалиш Бога на всяко време, родена от смирението ти пред Него, че Той те е избавил. Готовност да хвалиш Бога на всяко време, родена от смирението ти пред Него, че Той те е избавил. Аз съм бил на върха, бил съм в низините, бил съм в долината на мрачната сянка, бил съм на планините на щастието, минавал съм при триумфалните арки и знам, че най-опасното време не е времето, в което нямаш, и не е времето, в което си болен, и не е времето, в което си изоставен, и не е времето, в което си в опресия. Най-опасното време за вярващия човек е времето, в което си в изобилие. Тогава дявола най-лесно може да ти покаже, че всичко започва и завършва от тебе. И апостол Павел не случайно възкликва: научих се! Хайде всички да кажем: аз се уча! Църквите не са в никакъв случай храмове на божествените литургии. Църквите във всеки случай, истинските такива, са храм на божественото поучение и израстване в Божието Слово. И Павел казва: аз се научих да живея в изобилие и аз се научих да живея и в нямане. Същото това нещо, което споделя и Давид. Когато беше при Авимелеха, той имаше всички възможности, той беше защитен, но трябваше да избяга. И той имаше мъдростта, възможността и силата да направи това. Следващото нещо, което ражда нашето изобилие, е нашето търсене на Бога. Потърсих Бога и Той ме послуша. Какво правиш, когато дойде преодоляване на трудност? Какво правиш, когато дойде преодоляване на ситуации? Търсиш ли Господа? Търсиш ли Господа? Или се превръщаш в един самоокупал се звяр, който обвинява всичко и всеки около себе си, но в никакъв случай не търси източника на своето избавление, живия Бог. Потърси Господа в ден на беда. Потърси Господа, когато имам недоимък. Потърси Господа, когато имах недостатъчност. Опасността на недоимъка е да започнеш да решаваш ресурсните си проблеми по неправилен, небиблейски и недобронамерен начин. Аз уважавам бедността, но единственият начин да излезем от бедността и да влезем в изобилието на Бога е библейският начин. И аз не мога да оправдая наркодилъри или проститутки или всякакви други хора, които по нездравословен и неправилен начин се търсят сила, търсят начини, търсят мъдрост, търсят източници да излязат от бедността. Да търсиш възможност да отидеш на следващото ниво в своето снабдяване е правилно. Кой не иска? Но нека да го правим по правилния начин, за да не дойде други негативни последствия. Да търсиш своята правда, Библията казва, че е правилно. Когато си прав, задължително, на всяка цена, трябва да преследваш своята правда. Тук ли сте, църква? Реагирате ли? Така ли пише в Библията?
Библията казва, че човешката правда е какво? Затова аз винаги търся Бога. Минават християнина може да мине през юридически спорове, християнина може да мине през икономически спорове, християнина може да мине през всякакви конфликти, но той трябва да е готов за божествената справедливост в своя живот. Тогава ти никога не губиш, нито печелиш. Просто винаги в твоя живот се случва божествената воля. Защото моята правда нищо не струва. Аз се научих, каза Павел, да знам, че всъщност моето знание и моята правда нищо не значи, защото аз съм приел и искам божествения авторитет, правда и сигурност да живеят в моя живот. Потърсих. Опитвам се да ви дам една дефиниция. Защото много хора ми казват как да намеря Божията воля. Как да намеря правото да се моля. Може да се молиш за всичко, заради което после, като го получиш, да благодариш на Бога. Може да се молиш за абсолютно всичко. Стига след това, като Бог даде твоят отговор, такъв какъвто ти го искаш, да имаш възможност да му благодариш. Тоест, ти не можеш да се молиш от алчност, ти не можеш да се молиш от сребролюбие, ти не можеш да се молиш от поход, ти не можеш да се молиш от своята греховност. Винаги търсенето ни към Бога трябва да тръгва от самия Бог, от Неговите източници. Потърси Господа и Той ме послуша и от всичките ми страхове ме избави. Как може да бъда избавен от всичките си страхове? Как човек може да бъде избавен от всичките си притеснения? Когато достигне чрез изучаване на Божието Слово и приемане на вярата му в Него, факта, че всичко се действа за добро на този, който обича Бога. Всичко се действа за добро на този, който обича Бога. Търси Бога. Търси го по правилния начин, но внимавай, защото понякога отговорът му няма да ти хареса. Какво правим тогава? Озлобени напускаме дома Господен, озлобени напускаме делото Божие, озлобени напускаме святото място или продължаваме да очакваме Господа, защото знаем, че най-доброто за Неговите хора те първа предстои. Християнството е обучение и приемане на нето. И аз имам три деца. Четвърто беше в къщата ми няколко години и се опитахме и вярваме, че сме повлияли. Сега имам внуче и виждам нещо. Първото нещо, което едно дете трябва да научи е не. И все повече и повече хората не обичат нето. И все повече и повече ние не можем да кажем не на нашите деца, на нашите тинейджери, на нашите партньори. Трябва да го кажем по много особен начин, за да може да се възприеме и прочее и прочее. Само че Бог не се церемони с тебе или с мене. Той ти казва да и не. Някой ще каже, брат Божаре, какъв беше смисъла да бъде изцелен брат Митко, защо изобщо не беше, защо изобщо трябваше да се разболява. Аз не знам причината за болестта му, но аз благодаря на живия Бог за причината за неговото здраве и това е вярата в изцелителната сила на нашия Спасител. Това е изхода. Да, той пак заслужава слава. Изцеление от рак. Нали може да кажем тази болест? И той ти я каза. Днес, тази сутрин, на 18 юни, 17 ли сме или 18? Ние имаме тук доказано от 5 лекари свидетелство на рак. И победата над рака, победата над недоимъка не се решава с политически коректни проповеди. Победата над недоимъка се решава с ясно и точно отстояване на библейските принципи за изобилие.
От всичките ми страхове ме избави. Как? Чрез убеждението, че каквото и да се случи в моя живот, всичко зависи от Бога, от Него. Всичко е от Него, чрез Него и за Него. Църквата е място, където ние имаме божествено центрирано послание, а не човеко центрирано послание. Църквата е място, където Божието Слово идва от Бога, благославени и се връща обратно към Него. Христос е за тялото, но и тялото е за Господа. Знам, че западното благовестие остана на първата половина. Христос е за нашето тяло. Ние сме толкова ценни, че Христос е за нашето тяло. Това непременно означава, че ние трябва да сме толкова високо поставени над греха, знаеки, че Христос се идентифицира с нашето тяло. Но и ние трябва толкова да сме ангажирани със святостта, знаеки, че Христос се идентифицира с нашето тяло. Виждал съм хиляди хора, които са тръгнали от бедността и от недоимъка и са направили огромни компромиси със своята вяра и в крайна сметка са се върнали обратно разочаровани, защото нищо не се е получило с страховете им. Останали са си там и са се увеличили. А човек в през целия си живот единственото нещо, което търси е не да е богат, а да се избави от страха от бедност. Защото тогава, когато нямаш страх от бедност, ти не се чувстваш зле. И аз те питам, готов ли си Бог да те избави от всичките ти страхове? Второто и третата точка за третата стъпка към божественото изобилие, която ни се изразява в Псалом 34, е избавление от всичките ни страхове. Да нямаш никакви страхове, не е ли изобилие, не е ли част от изобилието. Тук не говорим за нули в банковата сметка, тук не говорим за най-различни емблеми, тризъбец, четири нули, някакви други пентаграми или всякакви други знаци, ягуари и прочее на емблемата на твоята кола. Тук говорим за състояние на духа, в който човека вярваш в Бога, пълен с хваление и благодарност, няма страхове. Библията казва, праведния е смел като млад лъв. Погледнах, потърсих, избави ме, погледнах към Него и очите ми светнаха. По пътя към твоето изобилие, гледай постоянно към Бога и Той ще ти даде проблясък. Той ще ти даде проблясъци за решение на твоите проблеми. Той ще ти даде възможности за решение на твоите нужди. Той ще ти даде проблясък. Погледнах към Бога и светнаха. Погледнаха към Бога и светнаха очите им. Вярвам, че църквата е място, където се събират хора, които са дълбоко осъзнали, че единствената причина на за тяхното избавление е Бог и в смирение застават в богослужението, за да му дадат слава и очите им светят. Имаш ли все още блясък в очите? Искаш ли да продължиш да вярваш в Бога? Или религията малко по малко изгасва и скреца на твоята вяра? Искам, когато се поздравявате с брат Митко, който е преживял това изцеление, да погледнете очите му, за да видите как светят очите на този, който е докоснат от Бога. Искам да попитам, не е ли чудесно да знаем, че тази сутрин всеки има шанс да погледне към Бога и да светнат очите му. Очите ми светят. Не заради нулите в банковата ти сметка. Очите ти светят не заради възможностите да имаш имоти, очите ти светят заради душевният мир и, и удовлетворение. Не случайно. И той е сиромах извика и Господ го послуша. И от всичките му неволи страхът е нещо, което започва вътре в теб. Той не винаги е основателен, но той винаги е реален. Понякога има неоснователен страх, но той е точно толкова страх, колкото и основателния, защото той вътрешно те терзае. И Бог каза, първо аз ще изцеля душата ти, твоята емоционална система. Ще те наместя в мир.
И след като те наместя в мир и свет над очите ти, тогава ще започвам да решавам твоите неволи. Искам да попитам, има ли хора, които имат неволи? Нека да започнат да търсят Бога и да го гледат. Бог те разбира. Хората няма да те разберат. Ти отиваш при тях, хванал се здраво, кажеш ги, страх ме, има ужас в очите ти, не в ушите ти, има ужас в очите ти и може би огън в ушите ти, защото си притеснен. Страх ме, молите се, страхът ти е неоснователен. Махни се от мене, не ме товари с твоите грижи. Бог не е такъв. Той ти прегръща и казва, знам. Нека се успокоиш първо малко. И след това ще започна да решаваме заедно неволите. Неволите вече са нещо реално. Те са действия, бездействия на други лица. Те са врагове, които са насочени срещу теб. Те са болести, които са в теб, неволите. Но всички хора, с които съм говорил, които са преживяли божествено изцеление, първото нещо, което са преживяли, включително и аз, първото нещо, което са преживяли, е усещането на това божествено прегръщане. Знам истински случай за една млада девойка, която на 18-19 години се разболява от смъртоносна болест. Лично я познавам, просто ще запазя името и в тайна. И присъдата е била смърт. И това дете започва да търси Бога. И го намира в една малка църква. Започва да се моли за кръщение в Святия Дух. И когато се моли за кръщение в Святия Дух, Святия Дух и казва нещо. Не мога да вляза в теб, преди да ми дадеш портфела си. Бог не иска парите. Тя не е била богата девойка. Напротив, много бедна. И точно бедността й е направила сребролюбка. Страховете й от нямането се е превързали повече и повече към парите. Колко това се разбира за какво говоря? Страхът от нямането превързва повече и повече към парите. И кръщението в Святия Дух не е могло да се случи заради този факт. Тогава тази девойка избързва да се прибере вкъщи, да вземе необходимото дарение и да се върне в църквата, за да покаже на Бог, че е смирена. И получава кръщение, Святия Дух и изцеление. Истински случай, ако някой се съмнява, мога да му дам адреса и телефона от това. Тази личност. Той е сиромах, извика. Той е сиромах. Той е сиромах, който застана пред Бога и го благослови в смирение, признавайки, че избавлението идва само от Бога. Този сиромах, който вече не е сиромах, защото Бог го е изцелил, благословил и му дал изобилие, се смири и запали други смирения да се зарадват заедно с него. Този сиромах потърси Бога и Бог го избави от страховете му. Този сиромах погледна към него и светнаха очите му. Този сиромах отново вика и Господ го слуша и започва да решава една по една всичките му неволи. Не дейте чака една по една, понякога Бог прави и по пет наведнъж. Защото как? Просто изпрати ангела си да воюва за теб. Аз вярвам в ангелите. Аз вярвам, че божествен пръст се е намесил и докоснал тялото на нашия брат. Аз вярвам, че божествен пръст се намеси и докосна тялото на нашия брат и го извади от смъртта. Аз вярвам. Аз вярвам, че при 47 години божествен пръст се намеси и докосна до тялото на моята майка и на мен самия като бебе. Макар, че не мога да кажа, че съм преживял тази седмица божествено изцеление, аз вярвам, че божествен пръст се намеси, за да ми даде надежда и да ме възстанови да бъда тук между вас. Аз вярвам в намесата на ангелите. Аз вярвам. Но не обичам фалшиви свидетелства
защото моят Бог не ги обича. Аз вярвам. И това казва и 8 стих. Вкуси ме. Знам, че има много стратегии за растеж на църква. Знам, че има много стратегии, чрез които хората да се приближават до Бога. Но аз вярвам в една единствена стратегия. Защото съм българин. Око да види, ръка да пипне. И никога, когато не благовествам, не убеждавам хората, не им нося от 10 кладенеца вода. Казвам им моето свидетелство и им казвам, когато си назор, се обърни към Бога и го опитай. Вкусете, вижте, вкуси ме, здъвчи ме и виж, че Господ е благ. Но понеже проповядвам на църква, ще помоля всички вярващи се обърнат наляво и надясно и да ни кажат, да кажат на другия човек до себе си, нямай къса памет за божествените избавления. Защото много често за старите вярващи не е въпроса дали са вкусили, а въпроса, че са забравили. Пи гинко билоба, духовна такава. Как, апостол Павел, как да ни посъветваш? Каква е духовната гинко билова? Обновявайте се всеки ден в присъствието на Святия Дух. Преизпълвайте се със Святия Дух. Не се опивайте с вино, средството на което е разврат, а се преизпълвайте със Святия Дух. И съм забелязал нещо, колкото повече има закономерност, колкото повече християните охладняват във вкусването на Бога, толкова повече се приближават до вкусването на виното. И колкото повече съживление и благодат има в живота им, толкова по-малко вино има в тях. Разбира се, Библията казва, дай на скръбния малко вино, че да се успокои, но Бог казва, от всичките ви неволи и страхове ви избавих. Разликата между виното и Бог е, че на сутринта страхът е пак там. След като виното малко те е успокоило. Тоест, виното е симптоматично лечение. Болестта е там. А тази сутрин аз ти показвам закономерности, чрез които да живееш в изобилие. Страховете ти да са, оттеглени и неволите ти да започнат да се решават. Истината е, че животът е така устроен, че има неволи. Не може да няма неволи. И Бог казва, няма страшно, с ангелите ще се справим. Може ли всички да го кажем, с ангелите ще се справим. Така го пише. С ангелите ще се справим. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Блажен е онзи човек, който уповава на него. Хората обичат изобилие. Бог обича блаженството. Хората обичат шума на парите, без значение дали е дрънкане или шумолене. Бог обича блаженството. Вярващите хора получават материалните си ресурси не за да задоволяват слуха си от броението на пари, а в резултат на блаженството, чрез което са, то, което са достигнали чрез познание на Бога. Блажени оние, които разчитат на Бога. И последният ключ. Онези, които се боят от Господа. И са Негови светии, няма да бъдат в оскъдност. Как да стана свети на Бога? През годините имах различни учители. Някой ми казваше, няма да пушиш и ще бъдеш светия на Бога. Малко по-утрано, в детските си години, някой ми казваше, няма да лъжиш, ще учиш, ще четеш и ще бъдеш светия на Бога.
Живеех такова време като младеж, че освен, че трябваше да слушам Бога, трябваше да съобразявам и да слушам и политическата система, която беше атеистична. В мен беше сериозен проблем. Как в училище да не слушам Бога, а в къщи да го слушам? Почна да раста. Вярващите ме хващаха и казваха: може да пуснеш малко, Ваньо, че кислорода. И вярващите ми казваха: няма да се целуваш, няма да се прегръщаш с момичетата и ще бъдеш светия на Бога. Някой път успявах, друг път не успявах. Майка е тука, затова в нейна чест ще кажа, че тя всеки вторник и четвъртък събираше малката ни църквичка да се молят за будния и син Божидар. Да си представите как съм се чувствал. А жена ми, и наистина има отговор на молитвата, защото жена ми всеки път е оставала на молитва да се моли за мене. Тук някои тинейджери ще кажат: мамо, не ме излагай. Вижте, представете си за каква ситуация съм била, за да разберете какъв човек съм станал, и си направете изводите. Молитвата, голяма си има, сила има усърдната молитва на праведния. Бойте се от Господа, вие Негови светии, защото от боящите се от Него няма оскъдност. Ще използвам един случай с юридическите спорове. Когато знам, че не съм прав на някой юридически спор, дори не ходя на делата. Аз просто знам, че не съм прав. Но когато знам, че имам справедливост и правда от Бога, мога да застана пред всички правни системи на този свят. Защото знам, че за онези, които приемат божествените принципи, това да си светия на Бога. Да си светия на Бога означава да си приел стандарта, ценностната система. Да имаш респект към Бога и Неговите отговори. Да си светия на Бога не означава да си супер перфектен, напълно издяван и униформен ангел, който чака всеки момент на шивката си за херофим. Да си светия на Бога означава обаче непрестанно, непременно и винаги да търсиш божествените отговори за твоя живот и да приемаш ценностната система на Библията като единствен стандарт. Това не означава непременно, че винаги спазваш стандартите, но това непременно означава, че винаги се връщаш към тях. За такива хора няма оскъдност. Не защото не губят. Не защото нямат. Какво значи, когато си имал да нямаш? Не е ли загуба? Павел казва: нямах и имах, имах и нямах, и семя тая. Понякога ние сме превърнали християнството в чародейство и в окултизъм. Оле Боже, този човек се разболя. Що се разболя? Помните ли, че има такива въпроси към Исус имаше? Ми защото Бог знае. Може би Бог го наказва. Не, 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 не. Не е така. Не просто Бог го наказва. Това е част от живота. Спомням си. Един човек ме попита: абе, брат Вождаре, що така последно време ти побеля косата? Ами, що съм на 48? Закона на природата, който Бог е поставил. Зато и. Сега обаче, аз вярвам и съм сигурен, че когато ти си светия на Бога, това е начин на живот. Колко от вас познават победителите, докато се движат покрай тях? Колко от вас разпознават хората, които са успешни, които не са успешни, докато само говорят с тях? Биха ли ми помахали с ръка? Колко от вас знаят, че успешните хора имат различен изказ и различен говор и различна осанка
и различен речник? Аз вярвам, че християните и светиите на Бога са светии, защото са успешни, живеят в мирът, който никой човек няма. Мир на живот без страх. И това е най-великото човешко желание и щастие. И псалмът казва, лъвчетата търпят нужда и глад, но ония, които търсят Господа, няма да бъдат в оскъдност за никое добро. Аз вярвам в обещанията. И тук виждате, във всеки стих има причинно-следствена връзка. Има обещание и причина за, и отговор. Има причина за обещанието да се изпълни, отговор. Моля ви, когато се приберете вкъщи, намерете вашия стих, намерете вашето обещание, започнете да се молите и да търсите отговор от Бога и във Facebook, месенджера, SMS, телефонно обаждане и всякакви други имейли. Искам да намеря въпроси от вас. Брат Бождаре, това е моята неволя, това правя, дай ми още едно обещание, защото виждам, че малко не ми достига. Дойдете, че да! И ме послушайте. Аз вярвам това, че е преобраза на църквата. Църквата е място, където пастърите застават и казват, елате деца, използва социалните мрежи, листовки, вестници, списания, глашатаи, написани на плочки съобщения, без значение софтуера, хардуера и технологиите на времето, застават и казват, хора, елате, елате хора! Послушайте ме, за да се научим на страх от Бога. Разбрахме, че страхът от Бога, респекта към Бога, е основният фактор за живот на изобилие. Желая ли човек добро? Желая ли човек живот? Елате хора, елате! Искате ли да живеете по-дълго? Колкото аз иска да живеят по-дълго? А, никой. Кой иска да живее по-дълго? Ако ви кажа, че 60 години ще живеете, кой иска да живее 62? Ако каже, че 82 години ще живеете, който иска да живее 84, кой иска да живее по-дълго? Да се насити с дългоденствие. Искам да ви кажа нещо. Това вдигане понякога е такова нещо, може да отключи или заключи нещо. Не искам да ви вкарвам суеверие, само ви казвам, бъдете внимателни на повика от амвона. Елате, деца, да ви науча! Елате, елате! А, той ще мълчи. Елате, желаете ли вие да имате повече живот? Желаете ли дългоденствие и да видите добрини? Кой иска добрини? Кой иска живот? Кой иска дългоденствие? Двама, трима, четирма, пет, шест. Бе, не, пет лева няма събирам. Ще ги оставя за колегите. Я да видим колко това си искат. Живот, дългоденствие, добрини, да се дигнат ръцете. Вау! Слава на Бога! Тогава започвам. Ще го направя без емоция, защото и не е въпрос на кандардисване, а закономерности. Първо. Пази езика си от зло. Аз разбирам приказливите хора. Има два вида хора. Приказливи и тези, които не обичат да приказват. В този случай Библията ни говори за приказливите. Пази езика си от зло. Внимавай! Някой път хората се чудят откъде им е дошло. Ех, тъс вечер се провали. Много тежко беше вкъщи. Отиваш на другия ден на работа и казваш на колежката, оле, Боже, беше непоносимо вкъщи. Но ако можем да върнем времето назад и колежката да ти види историята на вечерта от някой Big Brother, ще разбереш, че
само преди да си влязла вкъщи, е била невероятна и хубава празнична атмосфера от частицата на твоето дете или от някакви първи неща, които са се случили, но ти си влязал с негативите, които са били в тебе, с страховете, които са били в тебе и си започнал да разказваш за срещата си и за гостите, еди къде си, и за хората, еди какво си, и малко по малко, малко по малко, малко по малко, злото е завладяло атмосферата. Искам да ви кажа нещо, приятели, атмосферата е всичко. Ако тази сутрин аз бях дошъл тук и започнал да говоря: ей, брати и сестри, искам всеки път, когато кажа нещо невярно, да си вдигате ръката. Съгласен сте с мен? Ей, брати и сестри, идва лятото. Толкова е горещо в Пловдив през лятото. И някой път хората е на църква, даже не идват, и вие няма да идвате вече. Да, сигурен съм, някой ще отидете в отпуска, други ще отидете на почивка, други може и да умрете, четвърти може и да пуснете църквата, пети може и да ми се разсърдите. Ама Бог е жив. Нали? Май, да. Абе, жив е, ама то изцелението е само за апостолското време, пък и ние не сме достатъчно святи, за да можем да преживяваме божественото изцеление. Всички сте съгрешили тая седмица, нали? Атмосферата е всичко. Аз имам пълно основание да кажа всички тези думи, просто не искам повече да казвам, защото виждам как шегата се превръща в... Бог е жив, Той изцелява, Той благославя, Той насърчава, Той ни дава бъдеще и надежда. Колкото и да си сбъркал, дишаш ли? Дишам. Има шанс. Знам, че някой идва като... Сега кажа нещо за цветето, ама... Като смачкано цвете. И аз трябва като... пречупена тръстика да го изправя и да кажа: дишаш ли? Може колкото и дълбоко да си паднал. Върни се там, откъдето си изпаднал, започни да говориш изповед на вяра и бъди сигурен, че първо страховете ти ще изчезнат и след това малко по малко неволите, които са следствие на греха, ще започнеш да ги решаваш с твоите ангели. Аз вярвам в това. Помисли си колко неволи са дошли в твоя живот заради твоето неправилно говорене. Припомни си колко приятели си загуби в твоя живот заради твоето неправилно говорене. И си помисли колко приятели си намерил в твоя живот, когато си бил лъчезарен, обичаш, любвеобилен, когато си бил лъчезарен. Когато си излучвал онзи мир, който Бог е изградил в тебе, защото си нямал страхове. Пази езика си от зло. Е всичко. Някой ще каже: ама аз истината казвам. Ма някой да те пита за тая истина? Ако някой те пита, отговори накратко на хората, които зависи, от които зависи решението на проблема. Пази езика си от зло. Родители, никога. И аз знам, че македонците, така и румънците, има такива: Господа то би изчехли са замяра. Тук няма такива работи. С някакви инструменти на труда, като тесли, брадви и прочее. Пази езика си от зло. А моето място тук е да ви казвам истината. По най-позитивния начин.
внимавай. Родители, внимавайте. Каквото посее човек, какво? Клюкарка ражда дъщеря клюкарка, в повечето случаи. Бъдете сигурни, амин, благодаря, бъдете сигурни, че Господ непременно вноси добро в тебе. Търси го. Пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене. Искаш да живееш святост? Започни с доброто. Започни с истината. Отклонявай се от злото. Следващото. Пази се от говорене на зло. И върши добро. Отклонявай се от злото. Искам да ви го покажа ясно. Простичко. Вървиш по пътя, този път може да е в църквата, може да е преносен, може да е тук, може да е там. Вървиш си. И насреща си виждаш зло. Това означава, отклонявай се от злото. Виждаш зло, тръгваш в ситуация в семейството, примерно, или в църквата, или на работното място. Тръгваш в ситуация и виждаш, че от тази ситуация ще излезе зло. Какво трябва да прави християнина? Аз не говоря тук за истина или неистина. Аз говоря за зло. Спомням си, през 90-те години имаше голяма дилема в църквите да пляскаме или да не пляскаме. И хората се разделяха на тази тема. Защо? Защото не разбираха, че благоуспяването, че изобилието в църквата, дори на хора, на съживление, защото съживлението е изобилие, така ли? Идва от отклоняване от зло. Те вървят, едни ти кажат, че пляскам, други ти кажат, че няма пляскам. Едни ти кажат, че пляскам, други ти кажат, че няма пляскам. Едни ти кажат, че гледам наляво, други ти кажат, че гледам надясно. Едни ти казват, ще сме седнали, други казват, ще сме прави. И се получава разделение. Що се получава разделение? Защото не са светии. Що не са светии? Защото светиите се отклоняват от злото. Те избягват конфликтите. Или когато са ги възниквали, Библията казва, преди да отидеш храма, преди да отидеш да си принесеш на отаря жертвата, отиди и поискай прошка от човека, който има нещо против теб. Нещо, което ти изобщо не си родил. То се е родило в неговия мозък. И в него е живот, но ти отиди и поискай прошка от този човек. Това означава да правиш злото добро. Когато вече се е случило злото, пак да се опитваш да го направиш добро. Знам, че има инати хора, които смятат, че са богопомазани, че са специални. Слава на Бога, че много от тях нямат политическа власт, че само те са прави. Когато такива хора получат политическа власт, стават големи били. За справка, Ирак, Либия, хитлерофашистска Германия, Сталин и прочие. Светиите християни, те се отклоняват от злото и имат ясна преценка какво е добрина. И я правят. Добрина е, когато си на зор и си брат в Господа и някой ти се обърне и ти каже, имам нужда от помощ да му помогнеш. Добрина е, когато излизаш от църквата, отскубнеш тревичката, която е между бетона. Добрина. Християнина прави ежедневно малки добрини, ако иска изобилие от Бога. Започни с малки добрини. Малки. Отклонява се от злото, когато види конфликт, се дърпа. Когато вече се е случило конфликта, го замазва с добро, покрива го с добро. Особено тогава, когато е ясно, че нито една от страните няма да отстъпи
от своята правда, тогава просто го затвори тази страница със смирението. Остани унеправдан, каза Библията. Търси мира! Сякаш не сме разбрали ясно, затова казва християнина, търси мира и се стреми. Хайде всички кажем, се стреми. И тогава завършваме. Очите на Господа са върху праведните. И ушите му към техния вик. Искаш да бъдеш гледан от Бога? Ох, колко хора претендират, че Бог ги гледа. И им слуша молитвите. Аз бих искал да получа този лиценз. Щеш да ми бъде по-лесно на проповядването. Ще да се превърна от глашатай на продавач на индулгенции. Но аз си оставам само глашатай, който казва, хора! Елате! Слушайте ме! Аз вярвам, че християнският живот е живот на изобилие. Но за да се случи, пази езика си от зло, клюка, интрига, говорене. Не е лесно, особено с езика. Има много книги, които ни учат как да го правим. Един от авторите разказва, първите няколко дни, когато реших да не говоря зло, понякога в разговорите се случваха тягостни мълчания. И слава Богу, продължава той. Защото Бог няма да ме държи отговорен за мълчанието, а за всяка празна дума, която кажа, ще отговарям. Разбира се, Бог ще държи отговорен за мълчанието, когато е трябвало да говориш Неговото слово и истината си мълчал. Но Той няма да те държи отговорен, когато си мълчал пред злото и не си ставал съучастник на клеветата и клюката. Пази езика си от зло. Устните си от лъжливо говорене. Живей живот на добро, а не на зло. Живей живот на мир, а не на война. Търси мира. Вижте колко е простичко. Ние хората имаме различни интелектуални възможности. Примерно аз разбирам от опера. А пък Анито не разбира. Тя като почва да ми говори, примерно, че маестрото се казва Георги Атанасов, а пък аз знам, че не е така. Маестрото е свири на клавирния инструмент в едно небезизвестно шоу. Дано ми разбирате шегата. Един от двамата трябва да мълчи, нали? Да не стане бой. Търси мира. Разбирате ли какво значи? Когато при мен дойде, бях шокиран, когато при мен дойде при няколко дена един християнин, който ми каже, брат Бождаре, абсолютна лъжа. Ти знаеш, че земята е плоска? Един от двамата трябваше да се мълчи. Всички тия приказки за кръгла земя са ала бала, не е вярно, земята е плоска. Опс. Някой трябва да замълчи. Мъжът знае, че веднъж в месеца е длъжен да мълчи. Съпругът. Я съпрузите да ми помахат. Търсете мир. Търсете мир. Аз се научих като пастор да мълча и само на амвона говоря и правя забележки в повечето случаи, с изключение миналата сряда, но пак от амвона беше. И те ми казват, ами ти за мен проповядва. Еми сега и за амвона, ако не говоря, само мълчим. Аз сега разбирам квакерите. Знаете ли какво са правили квакерите? Казали се, брати и сестри, нека се изправим да помълчим в Бога и в Божия дух. И Святия Дух да се движи между нас. И това се е случило. Бог е благославил, изцелявал. Между другото, Святия Дух може да се прояви в мълчанието на своите си.
Така че не ме предизвикайте, другата неделя може да повчете във Фейсбук, ще мълчим. И Бог пак ще се прояви, защото е Бог. Опитай. Ако си дете от църквата и са те мъкнали за ръката като мене, ела тук, трябва да си вярваш, кръсти, прости, кръсти, прости и прочее, сега е време да опиташ. Кой е Бог? Кой си ти? И на къде ще продължите заедно? Отче Небесен, благодарим ти за изобилието, което имаме в тебе. И това изобилие на преизобилен живот, не на финанси и кариера, а на мир и духовно и душевно щастие. И аз ти благодаря, Господи, за Псалом 34. Благославяме те за избавлението, което направи на Давида и те молим, нека всички ние да имаме мъдростта, как да реагираме във всяка ситуация от тебе, за да се избавим. Да намерим мира, а не войната. Благодарим ти. И ти отдаваме слава. Амин.